ли тук? Ако? Ако ние да падаме, Не знам. Ние сме надветрени, ние сме без... Те са подветрени, трябва да са с... На еднакъв хал сме. Ние трябва да отидем там. Точно за това искам да видя дебилите и... Абе, ние трябва леко да почнем да падаме. давай, аз А те почват да падат. те ще бягат. Давай ти падай, сега да ги покрием. Да ги държим покрити. Така сега... Тук зарежи го, бе, зарежи го. Ще го направя. Стига, бе, няма то вече, аз го виждам там, къде е. Абе, вятъра ли им взехме? Какво направихме? Да. Леле, колко красиво Той стана. нашия се... Нека ни се усмихват за снимка. Трябваше им кажеш смайл да се разсеят.